Школата на новата епоха, най-висшата школа, днес отваря врати за нови ученици. Школа знание е създадена от учителите на човечеството преди 35 години край Санкт-Петербург на 25 декември 1989 година като школа за духовно, нравствено и физическо преображение. В момента на зараждането й неин земен ръководител е Виктор Владимирович Завадски. След неговото заминаване от земния план през май 2014 година той продължава да ръководи школата от огнения свят. През 2012 година школата получава своята висша инициация и започва да се нарича Международна школа. На 25 юни 1991 година проистича откриване на пространствения проводник, предназначен за предаване на документи от стратегическо значение. Именно в този момент се установява централната връзка на планетата. По пространствения проводник се осъществява ежедневна и непрекъсната връзка с светлата космическа иерархия от огнения свят с послания, определящи поетапно, но достатъчно бързо издигане на човечеството на следващо ниво на своето развитие, а именно прехода от пета раса в шеста раса, расата на богочовеците. Школата има проявено духовно ръководство и то се осъществява чрез откровения. Учениците на школата са ръководени от светлата иерархия. Школата има много книги и брошури, съставени от послания на светлите учители, също и на светии. В школа знание се отделя специално внимание на древното учение Веди. Школа знание е разсредоточена по различни места, нейни филиали има в Русия, Беларус, Крим, Украйна, България. За ръководители на българската група са упълномощени Любодара и Златояра. Учителите на човечеството, водещи международна школа знание посредством своите откровения, се надяват в най-близко време школата да се попълни с нови ученици. Школа знания, която следва пътя на синтеза на световните учения, отваря вратите си за всички желаящи да се докоснат до знанието на първоизточника и да получат лични послания от учителите на светлината. Книги и брошури се предлагат на вниманието на представителите от различни духовни школи, на всички търсещи и стремящи се да вървят в пътя на ученичеството. В периода на трудностите планетните иерарси протягат ръка за помощ на съвременното човечество. На школата се доверява задачата да уведоми човечеството за настъпването на епохални събития. Човечеството ще загине, ако не приеме общинния начин на живот, казва Елена Рьорих. В учението на живота е казано, в бъдеще на земята ще настъпи векът на общините. В такава единна световна община всички ще живеят на принципа от всеки го според способностите, на всеки го според потребностите. Днес, когато протича Висшия Божи съд, който извършва и е упълномощен самия Исус Христос, ние сме поставени на везните на правосъдието. И всеки трябва да направи свой личен избор и да премине своя еволюционен изпит, за да се издигне на новото ниво на съзнание, на новата степен Бого-човек. Днес 8 септември 2025 година, Любодара.